3 неща, които можем да направим за облегчаване на обриви по кожата, преди да прибегнем до кортикостероиди. Първото, разбира се, е да изключим алергена. Това за жалост не винаги е толкова лесно, затова действаме на 3 фронта. Първо, храната. Изключваме всякакви пакетирани и обработени храни и желателно да изключим обичайните алергени, като млечните продукти и глутен съдържащите храни. Второ, аз съветвам направо да изключим всякаква косметика, докато обривите се облегчат. Третото е да внимаваме какви перилни препарати използваме. Перилните препарати на Амалина са създадени именно вследствие на изключително тежките обриви, които имаха моите деца като бебета. За облегчаване на обривите може да направите следната рецепта. Накисвате малко овесени ядки във вода за половин час и след това с този разтвор нанасяте компрес върху кожата, върху обривите. Това е средство, което доста облегчава. И накрая може да омекотите кожата с гел от алоe вера или кокосово масло. И двете неща помагат, но на всяка кожа различни неща влияят добре, затова пробвайте. Това са нещата, които ви съветвам да направите преди да прибегнете до кортикостероиди. Надявам се това видео да ви е било полезно.